Имаме известно нарастване на числата и ще изчакаме до четвърта, когато ще имаме данните за двуседмичния период, да видим има ли динамика в заболеваемостта. Определено има такава динамика. Ако числата на 14-дневна база като заболяемост са под 200 на 100 000 души за 14 дни, няма да взимаме никакви мерки, тъй като тези мерки към настоящия момент дават резултата, който ние търсим, и системата на болнично здравеопазване може да се справи при тези числа. Министър Ангелов коментира и нежеланието на родителите децата им да бъдат изследвани за коронавирус антигенни тестове. Целта е следната – да осигурим максимално дълго време присъствен процес в училищата, защото идват матури, идват изпити за децата, 7-ми клас, 12-ти клас, кандидатствания в гимназии, в университети. В един момент ще трябва да сваляме критериите, а това не е добре за никого. Не е въпроса дали ще има изпити, дали ще има матури, дали ще има приемни изпити в университетите. Свалянето на критериите е най-лошото нещо, което може да допуснем, защото резултатите след време ще бъдат плачени. Това е идеята на всичко това, което правим. Здравният министър съобщи, че има готовност за създаване на логистика за четвъртата фаза от вакцинационния план, като списъците за желаещите да се имунизират се правят от личните лекари. В четвърта фаза попадат хората, които са с хронични заболявания и хората, които са над 65 годишна възраст. Разбира се, те са с приоритет. Започваме първо от тях. Вакцинирането ще става по кабинетите на личните лекари, може да става и с мобилни екипи, за които имаме такава готовност. Имаме създадени мобилни екипи по селата. Въпросът е, че е много важно времето да е хубаво, защото когато отиде един мобилен екип на центъра на едно село и се направи организация, ако времето е лошо, никой няма да отиде да се вакцинира, флаконите ще бъдат отворени. Така че е въпрос на логистика, която ние имаме готовност да създадем като вид организация, като обезпечено с автомобили, с хладилници, с лекари, с екипи, тя е направена. Костадин Ангелов отново увери, че необходимите количества ваксини ще бъдат осигурени, включително и за всички в избирателните комисии в страната.